След всички въжата, на които висят мъртъвците, има и една слънчева люлка, спусната, за да поеме душата. Това е фрагмент от първата самостоятелна книга на бургаският писател Станимир Димитров. След смъртта на Франсуа излезе преди 2 или 3 месеца. Разпространява се в абсолютно всички книжарници в страната. Това, което мога да кажа за книгата, че организирахме 3 представяния, няколко пъти сме гостували в национални медии. След смъртта на Франсуа, както сам авторът определя, е протест срещу посредствеността и кризата на духовните ценности. Тя е правото на свободния човек да говори истината без позорство. Мислещият човек, поставен в ситуацията да бъде унижен, да бъде унижаван, че да е принуден да заявява правото си да мисли и това да се представя като някакъв абсурд, тази чалгаризация на изкуството, на културата. Тази книга е протест срещу всичко това. Жанрът, който използва Станимир, за да внуши безрадието и безсилието в света, сякаш остава загадка и за самият него. Книгата е с много странна структура, може би така някои я определят като сюжет от състояние. Тя така е структурирана, един цикъл стихотворения се прегражда от един разказ, после продължава с следващ цикъл от стихотворения. Амбициите на Станимир са книгата да достигне до повече читатели, защото смята, че българската съвременна литература е едно естествено продължение и същевременно противопоставяне на горчивата действителност. Само коняк и случайно момиче, препътната ферма, поникнали някъде съвсем непознати, поспрак ще се смеем.